Ваня Стефанова и съм завеждащ първи специализиран отдел на Върховната прокуратура. Днес, както беше обявено предварително, темата на брифинга е работата на институциите, прокуратура, МВР и ДАНС с Националното междуведомствено звено във връзка с противодействие на престъпленията против политическите права на гражданите. Знам, че най-вероятно имате и други въпроси. Ще помоля обаче въпросите другите по другите теми да бъдат задавани, след като изчерпиме темата на обявения предварително брифинг. От ясната ми страна се намира господин Мирослав Рашков, който е директор на Главна дирекция Национална полиция и е член, както и аз, на Националното междуведомствено звено. От лявата ми страна господин Георги Георгиев, заместник-председател на ДАНС. ДАНС също са представени чрез ръководни служители и ангажирани с съответно противодействие срещу този тип посегателства в Националното междуведомствено звено. Както знаете, беше обявено и преди в медиите, че трите институции са съвместна тристранна заповед на ръководителите на тези три институции, а именно господин Сарафов, изпълняващия функциите главен прокурор, господин Атанас Силков, министър на вътрешните работи и господин Пламен Тончев, председател на Държавна агенция Национална сигурност, беше подписана тристранна заповед, с която беше създадено национално междуведомствено звено. То се създава при всички избори в съответствие на изискването на изборния кодекс в тази връзка. И основната функция на това звено е да координира дейността на трите институции в противодействието именно на този тип посегателства. Анализира се постъпилата информация в националното звено, обработва се, като целта тук е не да се оказва методическа помощ по конкретни досъдебни производства, а да се координира работата и да се извършва анализ на информацията, която постъпва, както казах, в трите съответно институции. Освен Националното междуведомствено звено, в което влизат представители на трите институции, по места в областите съответно се създават и областни звена, в които влизат окръжния прокурор съответно, директора на областна дирекция на МВР и съответния териториален директор на национална сигурност, на териториалната дирекция на национална сигурност, които имат аналогични функции като националното междуведомствено звено, но за съответната област. Освен тристранната заповед, която беше създадена и по която работи и се обменя информация, мога да ви обясня как работиме ние в прокуратурата по този тип производства. Целта е максимална бързина. Именно предвид това, че са много кратки сроковете, първо звеното функционира от обявяването, всъщност започването на предизборната кампания, която в случая от 27 септември до един месец след обявяване официално от ЦИК на резултатите от изборите. Сроковете на проверките са много кратки, в 48 часа не правиме разлика между авторите на сигналите, т.е. какъвто и сигнал да постъпи в прокуратурата, той се обработва с съответната бързина, срочност и максимална всеобхватност и обективност на това, което е отразено в него. Освен проверките, досъдебните производства, те също се провеждат като бързи такива в рамките на 7 дни, като целта е основно пак максимална бързина и срочност. Целта на тия указания и на тая създадена организация в рамките на прокуратурата е да охрани максимално правата на гражданите във връзка с изборния процес, тъй като, както знаете, трите институции не провеждат изборите, а ние с оглед на правомощията, които имаме като правоохранителни органи, съответно и правоприлагащи са да осигурим законосъобразното провеждане на този изборен процес.
Ако в хода на досъдебно производство се установят доказателства, които налагат привличане на лице, което е регистрирано като кандидат за народен представител, се постъпва изцяло с оглед разпоредбата на член 160 алинея 1 от изборния кодекс, т.е. максимално бързо и незабавно се уведомява главния прокурор, който за уведоми ЦИК и да поиска от тях разрешение за привличане или съответно задържане, в зависимост от това какво иска наблюдаващата прокуратура, която може в този случай да бъде само Софийската градска прокуратура. Този тип дела попадат за престъпление против политическите права на гражданите, попадат и в единния каталог за корупционни престъпления, поради което, както знаете, и беше обявено през миналия месец, главният прокурор издаде една заповед, с която се целеше да се осигури по-ефективното и своевременно разследване на определен тип дела, включително и този тип дела. Така че тези престъпления и посегателства против политическите права на гражданите попадат и в обхвата на тази заповед за засилена методическа помощ. Относно статистиката към настоящия момент, хубаво е да се отбележи, че данните са динамични, т.е. дори и в момента, докато разговаряме с вас, цифрите ще се променят. Към настоящия момент в прокуратурата има образувани 28 досъдебни производства за престъпления против политическите права на гражданите, като постъпилите сигнали, пак казвам, в прокуратурата са 31 на брой. Естествено, предполага се, че данните, може би, които в момента господин Рашков след малко ще посочи, ще бъдат различни, но това е именно поради обстоятелството, че част от сигналите постъпват в Министерство на вътрешните работи, неговите подразделения, обработват се там и чак след това се подават в прокуратурата, която да ги регистрира. Това е относно и статистиката на образуваните в рамките на прокуратурата производства. Имаме намерение периодично да ви уведомяваме за резултатите от работата на Националното междуведомствено звено, за образуваните досъдебни производства, евентуално ако бъдат установени тенденции в посегателствата и в това някакви нови методи за купуване на гласове. Така че периодично ще ви уведомяваме и смятаме да провеждаме подобни брифинги. Това е от страна на организацията, която е създадена в рамките на прокуратурата. Ще дам думата и на господин Рашков в момента да обясни в рамките на МВР каква е процедурата. Казвам се Мирослав Рашков, директор съм на Главна дирекция Национална полиция и съм тук да ви представя дейността и организацията на Министерството на вътрешните работи във връзка с обезпечаването на сигурността на изборите за Народно събрание на 27 октомври 2024 година. Както знаете, с решение от 619 от 30 август на Министерския съвет на министъра на вътрешните работи е възложено да организира изпълнението на дейностите от компетентността на Министерството на вътрешните работи във връзка с подготовка и произвеждане на избори на Народно събрание на 27 октомври. Задълженията на МВР са по отношение на опазване на обществения ред и осигуряване на охраната на изборния процес, превенция и противодействие на престъпленията против политическите права на гражданите. МВР започна подготовката за изборите в края на август 2024 година. За цялостната организация е създаден оперативен щаб. Сред основните дейности на този щаб са информационен обмен между структурите на МВР по време на изборния процес, координацията с Централната избирателна комисия, Министерския съвет, прокуратурата на Република България, Държавна агенция национална сигурност и други. Щабът осъществява оперативно ръководство на дейността по противодействие на престъпления против политическите права на гражданите, гарантиране на сигурността, опазване на обществения ред и осигуряване пожарна безопасност в периода на изборите. Разработен е план с конкретни дейности, отговорни структури,
срокове за изпълнение. Планът координира дейността на структурите на МВР и взаимодействието с компетентни държавни органи за недопускане, предотвратяване и разкриване на престъпления и правонарушения, свързани с изборния процес. В изпълнение на плана в главните, регионалните и областните дирекции на МВР са сформирани оперативни щабове и са утвърдени планове за дейността в периода на подготовката и провеждане на изборите. Както каза госпожа Стефанова, създадено национално междуведомствено звено между прокуратурата на Република България, МВР и ДАНС за осъществяване на цялостна координация. Проведено е обучение на служителите, ангажирани с противодействие на разследването на престъпленията против политическите права на гражданите и осъществяване на контрол за законосъобразност от прокуратурата при провеждане на избори и референдуми. В столичната дирекция и областни дирекции на МВР е създадена организация за обезпечаване на дейността по разследването, ефективен информационен обмен за образуваните, водени страната наказателни производства, досъдебни и бързи за престъпления против политически права на граждани и за други престъпления, свързани с подготовката, провеждането и приключването на изборите. Целенасочено се събира, систематизира и проверява постъпваща явна и оперативна информация, свързана с нарушението на изборното законодателство. На директорите на Главна дирекция Национална полиция, Столична дирекция на вътрешните работи и областните дирекции е разпоредено провеждане на ръководния състав по места на срещи и беседи с лица от активния криминален контингент или с представители на политически партии с цел недопускане на политически на престъпления против политическите права на гражданите. Също така с цел превенция и противодействие на киберпрестъпленията по време на подготовката и произвеждане на изборите е сформирана експертна междуведомствена работна група с участие на МВР, Министерството на отбраната, Министерството на външните работи и информационно обслужване. Групата осъществява координация и взаимодействие в областта на киберсигурността, извършване на проверки за наличие на компрометирана инфраструктура и устройства, анализ на информацията от провеждан мониторинг в интернет пространството с оглед наличие на данни за корпоративен или платен вод, както и за други престъпления против политически права на гражданите. Прецизирана е необходимостта от допълнително командироване на полицейски служители и служебни моторни превозни средства към столична дирекция и областните дирекции за участие в охранителните мероприятия при провеждане на изборите за Народно събрание. Предприети са действия за обезпечаване на сигурността и опазване на обществения ред при провеждане на публични мероприятия по време на предизборната кампания. В периода от 27 септември до 24 часа на 27 октомври на територията на цялата страна, столична дирекция на вътрешните работи и областните дирекции се провежда специализирана полицейска операция съвместно с Главна дирекция Жандармерия, специализирани операции и борба с тероризма, насочена към противодействие на престъпленията против политическите права на гражданите. Координирано с взаимодействието на Министерството на правосъдието за ограничаване издаването на постановления за конвоиране на лица по досъдебни и съдебни производства в дните непосредствено преди и по време на парламентарните избори. От 27 септември в МВР функционира непрекъсната открита линия, телефон и имейл, където гражданите могат да съобщават за нарушения или евентуални престъпления, съотносими към отговорностите на МВР в изборния процес. В дирекция български документи за самоличност е осигурена възможност на български граждани, не притежаващи валидни документи за самоличност, да упражнят правото си на глас на предстоящите избори. Предвидено е ускорено издаване на лични карти и съответни удостоверения. За периода от 27 септември до 3 октомври включително са приети 13 500 заявления, са издадени 14 048 лични карти. От страна на гранична полиция е създадена организация за нормално функциониране на граничните пунктове. Към 9 часа оперативната обстановка, зоните за отговорност е нормална, трафикът през отделните ГАК КПП е съобразно спецификата на всеки един от тях. При увеличаване на пътното потока и създаване на предпоставки за образуване на колони, периодично се въвеждат облекчени проверки. На вход на контролно-пропускателните пунктове няма образувани колони от моторни превозни средства. На изход се ползват буферните паркинги и са запълнят капацитет към момента. Отчетен извън интензивен трафик. От гледна точка на пожарната безопасност, за осигуряване на пожарната безопасност на обектите, свързани с подготовката и провеждане на изборите, от органите на пожарната са извършени проверки на 1049 обекта, свързани с подготовка и провеждане на избори.
За отстраняване на констатираните несъответствия са връчени 42 разпореждания, проведени са 9 обучения и инструктажа, при които са обучени 9 председатели, членове на районни или секционни избирателни комисии. Сигнали и образувани досъдебни производства. Към 9 часа на 4 октомври днес в структурите на МВР са получени 41 сигнала за нарушаване на изборното законодателство и политическите права на гражданите. По области са разпределени последния начин. 12 във Варна, по 3 в Велико Търново, Пловдив, София и Шумен, по 2 в Добрич, Пазарджик, Столична дирекция на вътрешните работи и Ямбол, по 1 в Бургас, Видин, Враца, Габрово, Кърджали, Перник, Силистра, Смолен и Хасково. От всички 29 сигнала са свързани с купуване на гласове в полза на политическа партия или коалиция. 2 сигнала са за неправомерна агитация, 10 са за други нарушения, свързани с изборния процес. Съставени са 173 предупредителни протокола. Образувани са 28 досъдебни производства, като 9 от тях са във Варна, по 5 в Бургас и Кюстендил, 4 в Столична дирекция, 2 в Ямбол, 1 в Пазарджик, Плевен и Силистра. Всички досъдебни са по член 167-169 наказателния кодекс. В сравнение с същия период на изборите, проведени през 23-та година, за същия период към момента имаме 41 получени сигнала, за същия период на предходните избори е имало 50 сигнала. Досъдебните производства към настоящия момент са 28, за същия период при предишни избори са били 23. Броя на образуваните производства към момента е 28, при предходни избори е бил 22. Задържаните лица към момента са 12, при предходните избори са били 18. Предупредителните протоколи са 173, както отбелязах по-горе. При предходни избори са били 152. Получени сигнали на 112, приели са 10 обаждания, от 6, от които са съотносими и изпратени за проверка на компетентните структури на МВР. Сигналите съдържат данни за купуване и продаване на гласове. Сигнали получени на откритата линия. На откритата линия са получени 3 електронни писма, 4 телефонни обаждания, от които 3 електронни писма, 3 обаждания са относими към дейността на МВР. Сигнали са получени и в приемната на МВР в периода 16.09.04.10 на електронната поща, приемна МВР и приемна граждани са регистрирани 9 сигнала относно извършени нарушения по време и подготовката и провеждане на изборите на 27 октомври. Сигналите съдържат данни за лица, ангажирани предимно с купуване и продаване на гласове и са изпратени на компетентната структура на МВР за извършване на проверка. Сигналите, получени на откритата линия в 112, са включени в общата бройка на сигналите, подадени в СРВР и ОДМВР. Това е създадената организация и краткото описание на обстановката към момента за настоящите избори. Благодаря. Благодаря, госпожо Стефанова. Георги Георгиев съм, зам.-председател на Държавна агенция национална сигурност. Във връзка с предстоящите на 27 октомври избори за Народно събрание, Държавна агенция национална сигурност са предприети редица мерки на национално, междуинституционално и вътрешно ниво. Съгласно компетенции на агенцията по член 4 от закон за ДАНС. Представители на агенцията участват в сформираните на основание съвместна заповед на главния прокурор на Република България, министър на вътрешните работи и председателя на ДАНС, национално междуведомствено звено и областни междуведомствени звена за законосъобразно провеждане на изборите и създаване на организация за гарантиране политическите права на гражданите. В изпълнение на задълженията на агенцията, проистичащи от участието в междуведомствените звена, са предприети допълнителни мерки. Създаден е оперативен щаб, който осъществява цялостна координация на оперативната и информационно-аналитичната работа по обезпечаване сигурността на изборния процес. Изготвен е план на ДАНС за недопускане извършването на престъпления срещу политическите права на гражданите или други противоправни действия.
Изпратени са указания до структурните звена на агенция за планиране на допълнителни мерки и проверка на всеки постъпил в агенцията сигнал. Съобразно правомощията на ДАНС е създадена организация за комуникационно обезпечаване на обмена на резултатите между секционните избирателни комисии в чужбина и Централната избирателна комисия. В процес на изграждане е временен комуникационен пост в помещение, определено от Централна избирателна комисия, за получаване на изборните резултати от секциите извън страната. В агенцията се изготвят предписания за предприемане на допълнителни мерки за киберсигурност, които се предоставят на всички стратегически обекти в Република България. В тази връзка на 25 септември е проведено национално съвещание на агенцията за обсъждане на ефективността на настоящата организация по обезпечаване на сигурността на изборите и евентуалното набелязване на допълнителни мерки във връзка с това. Благодаря за вниманието. Въпроси по предварително обявената тема на брифинга има ли, на които да можем да ви отговорим в момента? Дали може да ни кажете защо Комисията за противодействие на корупцията не участва във вашето звено и има ли нужда да участва, тъй като знаем след промените в законодателството, те отговарят за част от престъпленията, с които и вие се занимавате и може би имат допълнение. Може да се допусне дублиране на функциите, те да разследват кандидат за народен представител, вие да координирате работата в този смисъл. Спрах въпрос. Няма как да се случи това. Наказателно-процесуалния кодекс първо е изрично посочва кога и каква е компетентността на инспекторите от Комисията за противодействие на корупцията. В член 194 алинея 6 от Наказателно-процесуалния кодекс изрично са посочени текстовете, по които комисията е компетентна да извършва разследване. Съответно, там не попадат престъпленията против политическите права на гражданите, така както са посочените в Наказателния кодекс, т.е. престъпленията по член 167, 169 от Наказателния кодекс. Затова и в Националното междуведомствено звено не участват представители на Комисията за противодействие на корупцията, което обаче не означава, че ако бъде извършено и престъпление, което е във връзка с тия, от които компетентност имат комисията, съответно няма да бъде координирана дейността до там, доколкото прокуратурата бъде уведомена и от момента, в който бъде уведомена, са нуждата от това. Така, ако питате за в щаба, значи в щаба се анализира, както казах първоначално, информацията, която постъпва от МВР, от ДАНС и от прокуратурите в страната, като брой и като статистика, но не и конкретни досъдебни производства. Знам какво имате предвид, но може би госпожа Великова има някакъв по-конкретен въпрос. Тъй като вчера струва ми се в някои от телевизиите, няма да кажа името на шефа на полицията, който обясняваше по повод поредната акция, каквито очевидно ни обещавате до края на изборите, че тези, които са задържани, ние ги знаем, те се занимават с това от миналите избори. Та въпросът ми е, защо те продължават да се занимават и кои от хората, които вие сте задържали, казахте определена бройка, разследвате, всъщност има ли отношение към избори на миналите, отношение към купуване на гласове на миналите избори и защо могат да продължат да го правят? И доколкото разбирам, цитирате изказване на ръководител в полицията, може би господин Рашков може да каже нещо по въпроса. По отношение на въпроса ви, лицата, които са установени да се занимават с посочения вид престъпления, за които има сигнали. Всеки един сигнал се проверява детайли, пълнота и се след извършване на проверка се докладва по най-бързия начин на съответната прокуратура. Има и отминалите избори лица. Те са започнали дела.
към момента, след като бъде осъден съответното лице на тогава, може да се каже, че купува гласове. За това, че има данни, че някой купува. Всъщност тези, които сте в момента, са някакви дилъри, които се подготвят при желание от политически лица да предоставят услугата или хора, които вече са в координация с конкретни политически партии, коалиции или кандидати и организират купуването за тях. Конкретни данни за лицата, срещу които има сигнали за купуване на гласове, не мога да изнеса, но мога да ви уверя, че всеки един сигнал, който е пред... Не може да се очертая само една линия на поведение на тези лица. Те са най-различни, от най-различен спектър, които попадат в нашето поле зрение. Ако мога да допълня въпроса на Силвия, има ли присъди за купуване на гласове от миналите избори преди 6 месеца? Или още са висящи тези дела и има ли изобщо дела в съда? Статистика мога да ви дам, доколкото ние събираме такава като прокуратура, но в рамките на вече влезли в сила присъди. Тоест не мога да ви кажа статистика за произнесени първоинстанционни присъди, които подлежат на обжалване. Което съответно, те са влезли в сила към определена година, но това не мога да разгранича, тъй като такава статистика не се събира в прокуратурата. Дали и кои конкретни избори касаят. Но като цифра обща могат да бъдат показани. Значи през 2021 година, 2021, осъдени и санкционирани лица с влезе в сила присъди решения са били по член 167, който е основния всъщност, касаещ купуването на гласове, 22 лица. По член 168, 19 лица. През 2022 година, по същия начин ги казвам да не повтарям членовете, съответно 23 към 32 лица и едно лице по член 169Г. През 2023 година, съответно цифрите са 23 към 50, а по член 169 2 лица. Казвам ти от основните цифри, касаят престъпленията 167, съответно 168 от наказателния кодекс. За първото 6 месечие на 24-та година броя на осъдените и санкционирани лица с влезли в сила присъди и решения са по член 167 от наказателния кодекс 7, по член 168 12 лица. Това е което мога да кажа като статистика и може би да допълня господин Рашков. Вижте, това, че определено лице извършило престъпление по време или във връзка с едни избори по никакъв начин и не зависи от нас, нито от прокуратурата, нито от МВР, че той е решило да върши престъпление за следващите избори. Предполагам, както беше зададен въпроса от господин Никодимов, че се извършват престъпления или в момента се проверява действия на лица, както такива, които вече са познати на МВР, защото са се занимавали с такава дейност, включително може би част от тях са и с влезли в сила присъди, включително и такива, които в момента се придобиват данни или на база на оперативната работа, която извършат съответните служби, или съответно на база на сигналите, които се получават, било то в прокуратурата, било в МВР и в ДАНС, че те се подготвят да извършват подобни престъпления. Мисля, че отговорих на въпроса ви. Имам един въпрос.